Уважаеми зрители, въпреки, че съм голям работохолик и аз имам нужда от почивка и затова разпускам, така да се каже, през уикендите, през почивните дни, заведох целия кукубент на спа процедури. И докато повечето разпускаха в басейните, то професор Илия Илиев се сцепи от работа. Продаде на управителя на спа комплекса цели 4 стеники и смет за процедури. Оказва се обаче, че не само ние разпускаме по спа комплексите. Ето вижте на стена и на монитор, погледнете, каним индийски туристи на спа. Това е чудесно, уважаеми зрители. Нема само Дони, Кочето и Калки и Юти Бачваров да ходят в Индия. Време е и от Индия да ни върнат жеста. А именно, като те на свой ред да ни върнат жеста, като изпратят най-нелепите си индийци у нас. Аз случайно познавам един индийски турист, който вече известно време е в нашата страна и сега смятам да поговоря с него за индийския туризъм в България. Както още в самото начало, които се гледа на нашето шоу, ви представих Брахмапутра. Ето го и сега, той тук е при нас. Позалутус сахиб правя. Много хубава енергия, сахиб, присъства тука. Мога ли да ви попитам само нещо така, преди да започнем разговора? Да. Защо сте с оранжеви маратонки? Добре, не ми отговаряйте. Често ли да ви кажа? Не ми отговаряйте. Защото съм хомосексуалист, сахиб. При нас това е прието. Вие сте гей. Да, абсолютен. Ама, сериозен гей или така, горе-долу, от време на време? Според мен съм трето поколение. Трето поколение гей. Дядо беше гей. Дядо? Баба също беше гей. Баба също гей. И то сериозен? Вие сте потомствени гейове. Да, с брат ми. Потомствени. Индийски гейове? Да. Свещени. Свещени гейове. Стари гейтаци. Това стана, когато бях малък, сахиб. Да не го коментираме. Бях сега с крави, седнах. Да, няма значение, но коментирам. Кажете сега, как си, Брахмапутра? Е, как да съм? Добре, добре сахиб. Добре или зле? Добре, сахиб. Да. Чиби са ходи, уча съм оперно пеене в България. Знаете. В България? Да, тук има доста. Консерваторията? Да. Там намерих деветата чакра. Така ли? Златната чакра, да. Чакрите са седем, сахиб. Да. Нидване в България. Да. А за всякол, братя Галеви... За всякол? За всякол, братя Галеви в асансьора. Ага. Попитаха ме дали е хубаво в Индия, че били тръгнали натам, сахиб. Бре, ти ходи ли тука на спа в България? Да, с две момченца ходихме, сахиб. Много харесало ми. Да. Обаче в една сауна видял голяма, дебела жена и казал: госпожо, вие ако бяхте в Индия, щяхте да сте свещена. Така ли? Защо, попита тя? Аз си казах ми, защото сте свещена крава. Моля. Беше доста пълна. Може би сте искали да кажете, че сте като крава. И защо изведнъж да почнете да говорите като индиец, като допреди малко говорихте като батков? Защо? Какво? И как? Това са въпроси, сахиб, които ни Бог Шива не може да отговори. От какви процедури се възползвахте по време на спа почивката си? Чисто плъцки в началото, сахиб. Значи аз искал да кажа, още първия ден отишъл на антистрес масаж, сахиб. Да. Обаче, когато масажиста започнал да се масажира по корема, да, тук да, в областта по корема, тебе да те масажира. Да, после минах така много деликатно. Това би следвало ти е харесало, защото ти си гей. Да, по корема не ми беше много приятно, просто другото беше приятно, който масажирал той корема, сахиб. Да. От лютата източно-индийска трошия саджи пилав с нахут, като ме натисна, си стана чиста ароматерапия, сахиб. Бе, как пътувате из България с твоите индийци? С кола, сахиб. С кола? Кола. Кола. Кой каква кола? Кой с кола? С кола. Значи, решили сме да наемем една кола.
Да? И така казвали на момчето френта кара, че да. Иска да наемем някаква малък, да. Малък кола. Да. Малък, малък кола. Да. Той ни вика, ама малка кола няма да ви свърши работа, Сахиб. Вика, вие сте 12 човека. Ага. Спокойно казах му аз, ние сме йоги, половината ще пътуваме в жабката, Сахиб. Добре, няма. Сибя зори, сие мине. Какво е това? И аз не знам, Сахиб. Изблик от втора чакра. А, и обиколихто ли някои да. Български градове? Обиколихме да. Сахиб с така, с групичката, били на посещение в Пловдив, в културна столица на България. Да. Там Сахиб ни посреща с викове Аре Ботев, Аре Канари. Моля? Аре Ботев, Аре Канари. Кой? Или Канари. Така ни посреща. А ние му... А ние му отвърнеха Аре Кришна, Аре Рама, Кришна, Кришна, Аре, Аре, Аре. И те какво? Ами какво викат ни? Кви сте вие, бе майна? Вие сте и гаси пичовете. Добре, последното ви впечатление за Пловдив и вече не искам да говоря с вас. Защо? Ми натоварвате ме вече. От кога? Ами откакто първо казахте, че сте гей, после брат ви бил гей. Какво натоварване има в това, Сахиб? Ами добре, кажете за Пловдив и след това се тръгвайте. Всичко много ни харесало, Сахиб. И все... Може ли да говорите малко по-нормално? Как е нормално да говори, Сахиб? Да е така, си, без да ми се правите на индиец. Кой къде се прави? Всичко много ни харесало, Сахиб. По-високо. Всичко много ни харесало, Сахиб. Само дето... По едно време нашият туристически гид ми каза, ето, разгледахме стария град, а сега мега да разгледаме и квартал Столипиново. Аз му викам, не, моля ти се, не, аз дошъл чак от Индия, за да видя нещо малко, различно. Малко, това е индийският ти папазов малко.